Така, какво става, хора? Сега ще говорим кой ме дразни и кой не ме дразни. Например, фактите, които ме дразнат с котките. Като започнем с моята котка. Вижте, миличка я, мъргаца я, досагаца я, защо почва да яде крака. Предупреждавам. И като почнем да мяка тата просто е отвратителна. Мяу, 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 мяу. Или пък, когато е гладна. Мяу, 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 мяу. Да. И аз винаги трябва да нахраня, пък като почнем да ядем на масата, сега качва всичко прави. Така. Това беше тук за персонажа котка. Персонаж котка. Така, другото нещо, което ме дразни, малки деца. Те ме дразнат много. Абе, бате, ние днес какво ще правим, бе? Ма не знам, остема да си гледам телевизията. Добре. Бате, искаш ли да отидем на магазина? Абе, остема да си гледам тъпия сериал. Или пък случая с моята кака. Добре, да. Тя е на 14. Разбирам го. Ма гледа индийски сапунки. Та не го разбирам. И да, в случая това ме дразни нея. И се чуда, що гледа сапунки. Да, то обикновено тези сапунки са за баба и за дядо. Много мраза, как ме викат да ям пакоми, но тук на къщи, ако чушки, не ги ям. Защото не ми харесва те как правя. И да, това беше първият ми клип, в който говоря. Край, маняци! Абонирайте се за мен и за Кристиян Лилковски. Да! Ако хубавите на motherfucker. Аре, стига!